Значи аз съм спала 2 вечери по този начин. Точно когато се чух с вас. Защото майка ми, нали, в сряда сме се разбрали. Да, тогава беше рождения. В сряда се разбрахме да дойдеш дойде днес. Да. И ти от тогава спиш добре. Тогава в сряда аз спах много добре. Аз се събудих. От какво мислиш, че е само това, че се чула с мен? Или? Знам, че идвам при човек, който ще ми помогне. На мен ми стана Успокоила ясно. се. Да. Доста дълго време аз се опитвах сама да си помогна. Не се получава, явно не го я правя качествено. Го правя по начин, по който по никакъв начин. Що нищо не съм направила, значи нищо не правя. И след като разбрах, че идвам при вас, аз ви казвам, събуждам се. Какво ти каза Жест? Весето ми каза за вас, че всичко нещо тя ми каза, че първото, което е нов човек, след което върви по улицата, тя се чувства като приказна, просто като една лека и толкова силна, тя се чувства по този начин. И се чувства, как ми обясни тя нещо, което прави? Изпиране. Тя ми каза, Как? че все едно ще тази робля, отиваш мръсен и ти се връщаш. Химическа. Да. На мислите обаче. Нали? Да, това е метафора. Да, мислите са мръсни и се връщаш съвсем. И тя от тук е излезнала по този начин. Да, тя каза, аз се промених съвсем, станах съвсем различен човек. Но ето, че и тя, много е приятно усещането. В началото ми беше страшно, както винаги, нали, нещо. За кое? Когато идвам тук, защото пак с моето сърцебиение... Че когато дойде тук ти беше страх. Значи, беше ми, защото знам, че не мога да се влияя. А пък всъщност вие ще ми помогнете, нали? Но съответно аз още съзнанието си ми е също при да дойда при вас. Мен си ме е страх. Да. И е по-хубаво, може би, тази дума да не я използвам. Точно така. Нали? Но я ме разкажи, като си ме чула за тези 2 дни. За тези 2 дни, това спокойствие не знам, но вечерното спокойствие. Какво ставаше преди разговора ни с теб вече? Нищо, всяка вечер се събуждах. Веднага пак се слагам ръката на сърцето и усещам, че имам сърцебиение. Да. Не знам, събуждам се. Ставам веднага, пия бентаглок и валериан, валидол, цъкам навсякъде. Почти отивам при майка ми. Майка ми спи в другата стая. Сега как се чувстваш след терапия? Сега мисля, че се чувствам много, много по-добре. Каза много спокойно. Да, много спокойно се чувствам. Наистина се чувствам спокойно. Силна. Силна, да. Искам уверена. Просто уверена. Искам да изпадна в ситуация. Нали за да се разбрахме, да искам. Да. Възнамерявам, правилно, да. Възнамерявам да изпадна в ситуациите, в които да се чувствам силна и така. Ти въобще си силна, няма какво да чакаш ситуация. Ти си силна. Ти реагираш по всяко време по начина, по който се чувстваш. Да. Ако се чувстваш така, усети ли тази вибрация на сигурността, на радостта в теб, че си сама и че ще можеш да работиш сама за себе си? Ами усетих я, да, усетих я тази вибрация и когато сега говорим за вибрация на радостта, на това, че нали, ще останеш сам и ще работиш за себе си, също усещам нещо като вибрация. Точно така. Да. Каква е разликата, когато дойде и сега, когато ще се тръгнеш? Кое момиче дойде и кое момиче ще се тръгне? Ами, дойде едно много, много оплашено момиче. Супер оплашено момиче. Защото ти като седна, веднага се разплака. Да, веднага се разплака, защото аз само да заговоря за този мой проблем, винаги се разплаквам. Просто ми е много... Но сега изобщо, аз не рева. Аз не съм човек, който рева. Аз се разревах, когато брат ми почина. Оттам нататък аз 5 години не съм ревала. И сега вече настъпи този проблем. Маня постоянно ми се реве. Това е защото не приемам такова състояние. И просто ми е болно част. Приеми го. Там ти е грешката. Състоянието ти го приеми и го излекувай. Да, аз го приех и ето. Така, кое момиче ще излезне от тук? Искам да знам. Ще излезе едно уверено и силно момиче. Това е. Уверено и силно. Сега, можеш ли по-силно да го кажеш? Да, мога да го кажа, че ще изляза по-силно от всякога от тук. По-силно го кажи. Ще изляза по-силно от всякога от тук. По-силно. Ще изляза по-силно от всякога от тук.